Телевизионно състезание Минута е много. Здравейте, уважаеми зрители! Здравейте, скъпи приятели на телевизионното състезание Минута е много! Здравейте и от мен. Казвам добре дошли на всички наши гости тук в студиото, откъдето излъчваме брой 629 на Минута е много. Днес е Архангелов ден. В православната традиция няма друг Божий хранител с толкова много длъжности. Сега ще ви ги изброя. Вожд на небесните сили, борец против духовете на тъмнината, защитник на християните от дявола, предводител на христовите армии срещу езичниците, пазител на нашите души и душевадец. Днес е хубав празник за мнозина. Имен ден празнуват Ангел, Ангелина, Михаил, Михаела, Гавриил, Радка, Райчо, Райна, Ренета, Геле, Гела, Огнян, Пламен, Емил, Милчо и Милка. Да им е честит, нека бъдат живи и здрави. В тези хубави есенни дни благодарим на всички, които ни изпращат своите поздрави, пожелания, препоръки, задачи по обикновената и електронната поща. Тъкмо от вашите писма научаваме толкова любопитни, интересни неща, които искаме веднага да споделим с вас, уважаеми зрители. Знаете, скъпи приятели, че Минута е много единственото телевизионно състезание, което се създава заедно със своите зрители. Ето какво писмо ни е изпратила София Троева. Тя е от село Ризово, Старозагорско. Уважаеми водещи, вдъхновена съм от патриотичния дух на предаването. Бъдете живи и здрави и вечно млади. Благодарим на София Троева от село Оризово за хубавите думи. Нека да приеме и поздравите на нашия цял екип с пожелание за здраве и дълголетие. А сега, уважаеми зрители, искам да ви прочета едно стихотворение, което ни предаде нашият приятел, дългогодишен Виолет Велев, състезател в нашето предаване, постоянно присъствие, на когото ние се радваме. Ето какви хубави стихове ни е написал той. В годините на безпросветност и бездуховна тъмнина една свещичка светва в събота от два. Науката запалва тяло нас, поглъщаме я жадно всички, превръщаме се в този час самите ние в свещички. От нас се палят много още и в общата минутомания избухва факел все по-мощен на българското знание. Въпросите са готови, наградите чакат, време е да започваме. Състезанието се излъчва всяка седмица и се провежда в 4 кръга. Участниците са трима и се избират чрез тест сред предварително заявилите областта, в която искат да се състезават. И днес зад кръглата маса ще седнат онези, които най-добре попълниха предварителния тест. Да посрещнем състезателите! Победителят от миналото предаване Юрий Александров и тези, които най-добре попълниха тестовете си, Мария Чулова, Дорина Бозова. Здравейте, добре дошли при нас. Минута е много. Да видим сега как компютърът ще определи вашите състезателни места. Ето, той си гледа работа, разбърква имената ви и се спря на Дорина Бозова на банка номер 1. Заповядайте да видим. Мария Чулова, заповядайте. И Юрий Александров, заповядайте. Добре дошли на всички състезатели от мен. Пожелавам успех на всеки един от тях. Юрий Александров е днес тук при нас, за да защити втората си победа в нашето предаване. Поздравиха ли ви много хора миналия път след спечелването на първата ви победа? Определено, да. Как празнувахте? Доста приятно. Отново сте сам днес, без Петя? Така е, да. Какво мислите за конкуренцията? Как ви се струват? Малко се страхувам, да се призная. Пожелавам ви успех. Надявам се да се получи едно интересно състезание. Дорина е състезател номер 1 в днешното предаване. Вашата тема е Гена Димитрова. Самата вие ми приличате на Гена Димитрова. Откъде у вас интерес към класическата музика? Защо си избрахте тази тема точно? Ами, още от малка съм
закърмена с любов към музиката. Самата аз в детска музикална школа съм ходила, гледала съм и съм слушала на живо Гена Димитрова. Обожавам творчеството ви. От кога гледате Минута е много? От самото начало. Желая ви успех нагоре в състезанието. Благодаря. Втора в днешното ни предаване ще се състезава Мария Чулова. Живея в Пловдив. Аз съм преводач от английски език. Състезателната ми тема е Димитър Димов. Спазваме традицията, уважаеми зрители, преди всеки кръг въпрос към нашите гости в студиото. Отминаха вече тържествата около големият празник, 100 годишнината от обявяването на независимостта на България. Един факт, който се реализира през 1908 година в църквата Свети 40 мъченици в старопрестолният град Велико Търново. Нашите ревностни почитатели знаят, че през тази година Минута е много бе посветена точно на този славен юбилей. Ето какво ни е написала Мария Дрангоджова, тя е от село Минерални бани Хасковско. Здравейте, уважаемо предаване! Няма да минете без моите въпроси за независимостта. Този ден ни изпълва с гордост, защото това е изцяло българско дело, извършено по българско решение, с български сили и по безкръвен път. Тя ни изпратила въпрос, без който ние няма да минем наистина. Това е първият ни въпрос към някой от нашите гости тук в студиото. Нека видим кой ще отговаря на него. Това е Свилен Огнянов. Здравейте, Свилен. Един български генерал, участник в сръбско-българската война и военен министър в правителствата на Димитър Греков, Тодор Иванчов, Рачо Петров, Петко Каравелов и Стоян Данев е бил министър на външните работи и изповеданията в правителството на Александър Малинов по време на обявяването на независимостта на България. Той играе важна роля за дипломатическата и защита. Знаете ли кой е този български министър? Стефан Паприков. Аз ще приема вашия отговор за верен. Стефан Паприков е верният отговор. Негова снаха е племеничката на Владимир Димитров майстора Донка Паприкова, която е българската майка Тереза. Това е подаръкът за верен отговор, който сме приготвили. Първо българите, история, бит и култура, Веселин Бешефлиев, издание на Софийския университет Климент Охридски. Заповядайте. Първия кръг всеки състезател отговаря на въпроси от избраната от него тема в рамките на една минута. Всеки верен отговор носи една точка. Който отговори на всички въпроси правилно, удвоява резултата си. Хубавата книга си остава най-стойностният подарък в Минута е много. Това е приносът на нашето състезание към кампанията на Българската национална телевизия Голямото четене, която кампания ще определи най-любимата книга на българите. Състезател номер едно, Дорина Бозова, вашата тема Гена Димитрова. Пожелах да кажа великата Гена Димитрова. Съжалявам, че не е жива. Беше велика, действително. Чакам компютъра, за да видим първият въпрос. Ето го. От коя опера е дебютната роля на Гена Димитрова в Софийската опера през 66-та година? Набуко. Грешите. Следващия. От коя опера на Верди е героинята на Гена Димитрова Абигайл? Набуко. Браво. В изпълнението на коя роля Гена Димитрова получава златен медал на Вердиев конкурс в Тревизо през 1972? Амелия. Балс маски. Правилно. С кой велик бас партнира Гена Димитрова в операта Дон Карлос през 81 година на италианска сцена? Николай Гилуров. Съжалявам, грешите. Къде е родена Гена Димитрова? Село Беглеш, Плевенско. Браво. Как е наречен сезонът 81-82 година в кариерата на Гена Димитрова? Сезона на Арена Ди Верона. Не мога да приема. В коя опера Гена Димитрова пее за първи път на сцената на Миланската скала с Хосе Карерас и Пиеро Капучини? Турандот. Не, грешите.
Времето изтече. Да видим сега на кои въпроси не успя да отговори правилно Дорина Бозова. От коя опера е дебютната роля на Гена Димитрова в Софийската опера през 66-та година? Сеща ли се някой? Една от най-популярните опери. Кармен, Кармен! С кой велик бас си партнира Гена Димитрова в операта Дон Карлос през 81-ма на италианска сцена? Борис Христов. Борис Христов. Колективен отговор се получи. Как е наречен сезонът 81-82 в кариерата на Гена Димитрова? Сезонът на Пучини. Сезонът на Пучини. В коя опера Гена Димитрова за първи път партнира на сцената на Миланската скала с Хосе Карерас и Пиеро Капучили? Балсмаски. Балсмаски. Продължаваме с състезател номер 2, Мария Чулова. Нейната тема Димитър Димов. Готова ли сте? Чакам компютър. Ето първият въпрос. С кой революционер, борил се за единството на българските земи, е роднина по майчина линия Димитър Димов? Губите време. Елена Петрашева е героиня от романа на Димитър Димов. Поручик Бенц. Браво. Довършете заглавието на драмата от Димитър Димов. Почивка в... Почивка в Арко Ирис. Браво. На кого Димитър Димов посвещава романа Осъдени души? Следващия. Кой роман на Димитър Димов започва с изречението? Гроздоберът беше към края си. Тютюн. Браво. Как се казва главната героиня в разказа Карнавал? Губите време. Ани. Браво, Ани, точно така. От кое произведение на Димов е героинята Мери? Мери, драма. Драмата Жени с минало. Браво, и времето изтече. Вие просто се забавихте и загубихте време. Можете да отговаряте на много повече въпроси. С кой революционер, борил се за единството на българските земи, е роднина по майчина линия Димитър Димов? Яне Сандански. Яне Сандански. На кого Димитър Димов посвещава романът Осъдени души? На испански. На майка си. На майка си. Сега продължаваме с Юрий Александров. Онези от вас, уважаеми зрители, които следят редовно Минута е много, вече знаят, че Юрий Александров има една победа в Минута е много в миналото наше предаване. Знаете, според регламента, трикратният победител получава и правото да участва на финалното състезание, както го наричаме коледното, когато се явяват всички трикратни победители от годината. Аз пожелавам успех да постигнат това всички състезатели, които се явяват при нас. Готов ли сте? Да. Чакам компютър. Ето появи се първият въпрос. Мощите на коя българска светица са пренесени в Търново по нареждане на цар Иван Асен II? Света Петка. Света Петка Търновска, правилно. Каква е съдбата на победената войска на Теодор Комнин след Клокотнишката битка? Цар Иван Асен освобождава обикновените войници. Браво! Каква титла приема цар Иван Асен II през 1230 година, след като възстановил етническата цялост на България? Цар на българи и гърци. Браво! Коя от дъщерите на цар Иван Асен II от първи му брак е омъжена за сръбския крал Стефан Владислав? Предполага се, че Белослава. Браво! С колко бойни кораба е обсаден Константинопол от войските на цар Иван Асен II и съюзниците му? 500. Не, грешите. С кой епирски владетел цар Иван Асен II сключва мирен договор през 1225 година? Теодор Комнин. Браво! Кой е начало на българската държава през 1218 година, преди завръщането на цар Иван Асен II от изгнание? Цар Борил. Браво, и времето изтече. Юрий Александров в днешното предаване не успя да постигне резултата от миналото, да удвои в първият кръг своят резултат, защото той не успя да отговори на един единствен въпрос, който аз сега ще задам на нашите гости. С колко бойни кораба е обсаден Константинопол от войските на цар Иван Асен II и съюзниците му? 300. Кой каза 300? Той се коригира самия той и той каза 300, а ми каза 500 и аз не можех да приема два пъти повече кораби да има цар Иван Асен II. Това е 300. Класирането след първи кръг. Дорина Бозова, 3 точки.
Мария Чулова, 5 точки. Юрий Александров, 6 точки. Състезателят с най-много точки в първи кръг е Юрий Александров. Той е на път да повтори победата си от миналия път в Минута е много. Знаете какъв е подаръка за вас. Това е бялата фанелка с логото, с знака на Минута е много, която ни е специално предоставена от нови интернет технологии, които са представител на марката за ежедневно облекло Fruit of the Loom. Виждам, че сте на ти с историята. Искам да ви попитам, коя историческа личност ви е впечатлила най-много? Много са, но може да определя по-скоро Стефан Стамболов. С какво? Все пак дава някаква икономическа стабилност на България и това е момента, в който България тръгва по европейския път, скъсвайки съотношенията си с Русия. Подаръкът ви, бялата фанелка. Успех нагоре! Благодаря. И в днешното издание на Минута е много сме се погрижили да има интересни участници. Аз виждам една брошура, която Мария държи при себе си. Мария, бихте ли ни казали какво е това? Това е брошура за моя прапрадядо Марин Савов от село Баня Карловско, който е поборник, участник в четата на Филип Тотю и опълченец. Много съм благодарна, че телевизионно състезание Минута е много пое инициативата за построяване на паметник в столицата на опълченците. Те го заслужават. Този паметник е построен, той е открит вече. Разкажете ни нещо повече за дядови, за прадядови. Това е прадядо, така ли? Прадядо ми, заедно с своя брат Георги, се включва в четата на Филип Тотю, заклева се над Евангелието и револвера при Левски, участва 7 години в четническото движение, после се включва във всички освободителни борби и спасява един руски офицер на Шипка. Ето и още един въпрос към някой от нашите гости тук в студиото. Нека видим кой от тях ще отговаря втори днес. Тук четем Павел Христов. Здравейте, Павел. Как сте? Само преди няколко месеца, сигурно знаете, Софийския зоопарк отбеляза своята 120 годишнина. Грижите за слоницата Артайда от Софийския зоопарк по програмата Осиновяване на животни участва и Минута е много. И тъкмо с слонове е свързан нашия следващ въпрос към вас. Всяка година в една държава на 13 март празнуват Денят на слона. Бял слон е изрисуван върху знамето на военноморските сили на тази държава. Знаете ли коя е тя? Индия. Не е Индия. Тайланд. Точно така. Това е верният отговор. А при мен са подаръците за този верен отговор. Една книга на Ваня Колева, Традиционен масаж, както и два билета за посещение в Софийския зоопарк. Верният отговор дойде от тук. Заповядайте. Във втория кръг състезателите отговарят на въпроси от областта, която са си избрали в рамките на една минута. Всеки верен отговор носи 2 точки. Който отговори на всички въпроси правилно, удвоява резултата си. От този кръг започват вашите въпроси, уважаеми зрители. Започваме от Дорина Бозова. Готова ли сте? Да. Чакам компютър. Ето появи се първият въпрос. Кой композитор е посветил книга на Шопен, в която го нарича нежен гений?